Каква е причината кармичните взаимоотношения да не могат да преминат през изпитанията и партньорите да останат заедно? Една от причините е, че тези връзки се случват с една основна цел и тя е израстване. Те предизвикват в нас много дълбока трансформация и идват за да ни научат на някакви уроци. За нас самите, за любовта, за прошката, за границите и натискат най-болезнените бутони в нас и ни казват: събуди се, тук има болка, която трябва да бъде излекувана. Друга причина, поради която не могат да устоят, е интензивността на самата връзка. Всички тези манипулации, целият този контрол, цялата тази болка е изключително изтощително и това може да предизвика както здравословни проблеми, така и психически на двамата партньори и тази връзка може да бъде разрушителна. И обикновено единият от двамата си тръгва, защото не може да се издържи. И третата причина, която аз смятам за основна, е, че има разминаване в духовното и емоционалното израстване. Единият партньор е готов за тази трансформация и това осъзнаване, другият се съпротивлява и единият е тук, другият е тук и връзката просто се прекъсва от само себе си.